Добър ден, бе хора, аз съм Жумир, играя Light on Graphics. Control Room. И сега продължаваме напред с голямата порта. Обаче има 4 врати. И една свещ по средата с писмо. Колко по-добре може да стане? Как да бе, бе? Heating system, cooling system, pressure system, ничего. Значи трябва да вляза във всички, да стартирам всички системи. Тук има ли? Тук няма и сега трябва тук да вляза. Нали? Heating system, добре. И сега ще включа ширина мапа. Къде е? Сега. Тук трябва да включа някаква система. Ако не се лъжа. Дъски. За кой ми ги сочи? Трябва да ги сложа да ги изгоря. Да, разбирам. Разбирам. Не трябва ли отдолу да се сложи? И всички... и като включа ръчката и ще ги запаля, добре. Ще сложа една отгоре, те на всеки случай. Значи това е две отдолу и две отгоре. Отдолу е... те. Ако трябваше да се случи... Значи продължаваме до там. С кое? Кофата ли? Нищо. Просто вземи черпака и сипай там вода. Значи трябва всички отгоре да ги сложа. Не, всички отдолу трябва да ги сложа. Де я знам, човек. Просто цъкаш два път черпака и слагаш. Ами сега ще стане ли? Ето стана. What? Охо, край. Ето какво трябва да се направи? Значи съм активирал тази система, предполагам. Нека се върнем. Така. Тук нямаше нищо. Сега трябва да пуснем това тук. Не, първо ще видя. Тези врати какво правят тук? Дано да има някоя бонус вещ, защото... Темекно. Да върнем вода. Да, не знам. Тук какво е, бе? Така. И тук няма нищо. И за кое се направи? Кое има тук? Pressure system. Изглежда ми като водна. Такова като водна. Водната част. Защото вратата е водна. Но явно стаята не е. Там има нещо, ама... Сигурно... После ще трябва да го съборя. Пак ми се досра. Не. Не може да държа напрежението. Ще го оставя тук те. Бели хора ще дойда като се изходя до голяма нужда на те. Сега едва се. Продължавам видеото, бели хора. И сега... Ето с ръчка ще бута надолу. Да се надявам някой да не дойде зад мен. Фак, ето, кой ви казах? Не. Сега кой натам ли трябва да бъдеш?
Да. Там ли е? Там е. Фак. Отде знае къде съм, бе? О, фак. Качи се. Ате. Нещастник, не можеш да ма фаниш. Живомир се връща като чисто нов животновъдник, ще да се. Всяко остана... Ето това там остана. Refrigeration system. Аре. Да, разбрах, че трябва да включвам и трите машини. Сега. Какво да правим сега? Доста оригинално да сложи пайри. Легална кофа с вода. Да. Пак ли е тука, бе? Сега ще пил на звърта, да, знам. Нека се скрием, защото не ми се бяга пак като Лигофрен. Сега жойди тук ще струши, да. Ето кой казах. Аре бе, тъп барил. Не го предай се. Зомби. Па си грозен. Ко си чистиш лицето, бе? Ти нямаш лице, бе. Грозен. Фак. Не ма гледай. И не го гледай. Пипа се лицето, си едно ще го чисти. Баси зомбито. Да, стой там. Букук такъв. Не. Значи пътя там не е зомбито, чупи вратата, май. Не бе, не те идва тук, бе. Но той не може да дойде, шкафа го блокира. Тъпо зомби. Аре махни се, бе. Знаете аз какво ще направя, обаче? Ще взема един барел. Аре, тъпа аларма с притъзване. И ще го сложа тук, ще кача на него. О, да. Идеалният начин да трона зомбито. Край. Обаче пак ще я ръшна като Лигофрен. Ма нищо, той е за добро, все пак. За добро е. Сега. Чакаме го да дойде. И ще го прицакаме по най-гаден начин. Аре, бе. Виж го, гледай как не може да ме стигне. Горкото зомби. Гледаш ли ма? Нещастник, а? Надъхаш ли са, а? Не дей, не бива. Сега, няма нищо. Фък, прецаках се сега. Не! Аз предпочитам съм махнал тук, нека използваме последния ликвид. После ще чуем как да го прецакаме. Взех една кофа с вода и нямаше нищо останало вътре. Филс Карачес. Пак трябва да се връщам. Дано да се е махнал зомбито, защото... Нали знаете. Ето пак сега ще активира тъпия скрипт, нали? Зомби. Сега... Нека оставим да я вземем наново. Добре, какво трябва да се прави тук, не мога да разбера. Тук има нещо на барела, нали? Не. Писмо!
It goes through the cooler and into the lock system. Значи като пуснам водата и трябва да ръшвам. Трябва адски много да ръшна. Бързо! Атай. Into the lock system. Значи ще да заключи всички врати. Благодарско е сега като вля. Влизам. Жумир влева в последната част на сигурно късна сторото. Сигурно, не сигурно, ама... Аха. Мъгла в такова помещение. Звучи ми легално, но... Не се знае. Ето, дълъг тунел. Ще случи нещо. Предсказвам го. Тук даже има и кашончета. Ей сега, като се доближа, ето. Кой ви каза? О, как ми е интересно това. 2 бележки. Значи, тук разказва как някакви глупости. Чай само да ги прочета. That's one of my blackest memories. Full of gunpowder next to the machine so that I can stop it some... А тука I realized one thing, but it was too late. It's came to protect me, they protected me from... So my life isn't so easy. It was scared. Значи не мога да унищожа машината. Как да вляза там? С кробара? Или с кофата? Или пък да чипя вратата? Експлозив се! И какво трябва да направя с тия работи? Да ги запаля? Или пък да ги обмастиля нещо... Дайте да пробвам. Не. Добре. Не се връщаме много. Те си тук ли за какво са тук? Не знам, били хора, аз мисля да се махам, защото нали много дълъг епизод стана. Аз съм Жумир, чао!